Здравейте, казвам се Стоян и целта на този туториал ще бъде да ви покажа как с помощта на технологията WPF да можем много лесно и бързо да правим красиви графични юзер интерфейси за нашите Windows приложения с помощта на C# и WPF. WPF е наследник на WinForms, което е основната технология, която се използва в Windows за създаване на графични юзер интерфейси. Както виждате в примерното приложение, което ще се опитаме да билднем днес, това е всъщност резултата, който трябва да получим. Един списък с контакти, с телефонни имена и снимка. Нещо на пръв поглед изглеждащо много атрактивно, нещо, което се постига изключително трудно с други технологии. Важно е да подчертаем, че WPF използва графично ускорение от нашата видеокарта и всъщност чертае всичките си контроли чрез векторна графика. Това позволява огромна гъвкавост, това позволява нашите приложения да са много scalable, да е възможно визуализирането им на екрани с различна резолюция и позволява едно много по-добро качество на картината и на начертаните контроли. Ето виждате, например, това приложение, което съм билднал, много лесно може да бъде разширено на цял екран и разбира се, това нещо става нативно за WPF, без да има нужда от никакъв допълнителен код. А знаете, в WinForms това нещо не е много лесно постижимо. Така, как ще започнем с нашето приложение? Първо ще използваме Visual Studio Express 2013 for Windows Desktop. Това нещо може да си го свалим от сайта на Microsoft, съвсем безплатно. И ще създадем един нов проект, който ще бъде от WPF Application и ще го кръстим, например, PhoneBook. Защото ще правим телефонен указател всъщност. Кликаме OK и нашето приложение се създава. Автоматично се зарежда едно прозорче и ето виждате, ако кликнем отгоре върху Start, ние всъщност вече имаме едно празно прозорче с широчина 525 пиксела на 350 пиксела. Нещо, което може да видим от кода. Така. Ще започнем първо от това да структурираме нашият main window. Нека да увелича кода, за да се вижда малко по-добре. Така, виждаме, че всъщност в нашия XAML ние описваме това, което искаме да се вижда в екрана. Нека да разгледаме първо проекта. Имаме PhoneBook, в който имаме един main-window.xaml. Това е файл, който всъщност се състои с два отделни файла, но Visual Studio услужливо ни групира на едно място. Всъщност това са два отделни файла. Единият файл, този, който съм отворил в момента, е така наречения Code Behind, в който виждате, че имаме всъщност един partial class main window, и в който имаме един конструктор, който вика метод initialize component, който е дефиниран някъде другаде. Който метод служи за това да изчертае правилно кода, всъщност, който сме описали в нашия XAML файл. Тоест, имаме mainWindow.xaml и mainWindow.xaml.cs. В mainWindow.xaml, това е нашата фронтенд част, тук ще опишем кода за графичния ни интерфейс. Виждаме, че имаме тага Window, който общо взето е най-външният таг в нашия XAML. И в него първото нещо, което може да променим, е тайтъла. Нека тайтъла да бъде PhoneBook. Друго, което може да променим е ширината. Нека да бъде 400, а височината за сметка на това да бъде поне 500. Веднага може да проверим какво сме направили. Тук добре. Започва да прилича на нашето приложение, което искаме да докараме. Така. Друго нещо. Какво ще имаме на заглавната страница? Ще имаме някакви контроли. Контролите в WPF, за да бъдат визуализирани на екрана, те трябва да бъдат поместени в някакви контейнери или така наречените панели. Тук услужливо Visual Studio за нас е създало един панел Grid, който е
използвания и най-широко разпространения панел в WPF, тъй като той е най-много функционален. С него общо взето може да се симулира работата на почти всички останали видове панели и контейнери. И той е общо взето много гъвкав. Наподобява нещо като таблиците в HTML, но той не е визуален елемент. Грида не е нещо, което ние ще видим на екрана. Той е просто контейнер за нашите останали контроли. В момента имам грид. Ако в този грид в момента сложа един лист бокс, който е контрола, всъщност контрола с нашия списък, той ще вземе целият екран. Ще вземе целият грид. Грида взема съответно целият прозорец. Какво искам да направя аз? Аз ще използвам един друг контейнер, който се нарича DocPanel. Така. Каква е ролята на този DocPanel? В този DocPanel аз мога да подреждам различни контроли, като му казвам към коя част на DocPanel да ги прилепям. Мога да му кажа прилепи контрола към горната част, прилепи към долната и той ще изпълва пространство, което му е необходимо в частта, която аз съм му задал от пространството, което е останало. Нека да покажа какво имам предвид, за да стане по-ясно. Така, ще добавя в DocPanel един листбокс. Ще добавя и два бутона. Сега тия два бутона, за да мога да боравя по-лесно с тях, аз ще направя следното нещо. Ще създам един стак панел, който е друг layout контейнер и в него ще поместя двата бутона. Единият бутон ще бъде бутона Add и другия бутон ще бъде бутона Edit. Така, виждате в момента общо взето какво се случва. Набутахме в DocPanel един стак панел с два бутона Add и Edit. И вляво имаме един пиксел широк листбокс. Нека да променя ширината на листбокса, като му кажа width примерно 200 и да видим веднага разликата. Ето какво представлява DocPanel. Листбокса взема нашата лява част, защото по дефолт всичко доква отляво. След това слагам стак панел, който взема останалата част от DocPanel и в този стак панел имам два бутона Add и Edit. Сега, първото нещо, което ще направя е на стак панела да му променя ориентацията. Orientation. И Visual Studio ми помага така много услужливо. Horizontal, виждате как бутоните се нагърчиха по този интересен начин отгоре в нашото превю. Сега, на DocPanel, какво мога да кажа? Мога да кажа, искам листбокса да бъде докнат в горната част. DocPanel е един от по-така сложните контейнери. Докато стане ясно така, какво не върви в момента? Не върви в момента начинът, по който ние сме подредили елементите в DocPanel. Първо трябва да сложим стак панела и след това листбокса. И на листбокса, а на стак панела да кажем, че ще го докнем в долната част. Ето сега това вече повече мяза на нещо. Имаме листбокс, който е докнат в горната част. Имаме стак панел с два бутона, които са докнати в долната част. Разбира се, на листбокса ще премахна width размерността и той ще вземе цялото останало пространство. Какво всъщност се случва тук? Казвам в DocPanel, ще добавя стак панел, който искам да ми го залепиш за долната част. Ето, залепи се. И след това казвам, ще имам един листбокс, който ще се залепи в горната част. И понеже този листбокс е последния айтъм в DocPanel, той взема цялата останала площ от DocPanel. Както може да се убедите сами. Така. Добре, сега на тия бутончета, примерно, да им сложим някакъв марджин. Примерно е така 5.
Виждате колко бързо и лесно бъдва нашия графичен юзер интерфейс. Хубаво е да им сложим някакъв min width, примерно 70. И ето, това нещо вече замяза на формата, която ние искаме. Add и Edit бутони, които в момента не правят нищо при клик. Така. До тук добре. Какво искаме да направим сега? Сега искаме да напълним нашия листбокс с разни айтъмчета. И какво е най-интуитивното нещо, което може да направим? Виждате, че до момента не сме написали нито един ред C# код. Работим само с нашия замъл. Така, какво ще направим сега? Сега ще направим следното нещо. В листбокса ще добавим нов айтъм. И този айтъм ще бъде един текст блок. Това е друг контрол, който чисто и просто представлява текст. И текст блока ще съдържа текста Пешо. Това ще е нашия първи контакт. Извинявам се за кавичките, нямаме нужда от кавички. Тук имаме Пешо. След това ще копираме няколко пъти. Ще имаме Мими, ще имаме Киро и ще имаме Гошко. В нашия листбокс. Ето ги нашите Пешо, Мими, Киро и Гошко. Така. Това е много хубаво. Обаче, какво от това? Ние статично заложихме 4 имена, което на нас много не ни харесва. Тъй като ние ще искаме динамично да можем да добавяме и да зареждаме съответно имена в нашия листбокс. Какво трябва да направим? Трябва да достъпим вече този листбокс от Code Behind и динамично да му добавим разни елементи. Нека да се пренесем в Code Behind. Но преди това, как достъпваме контроли, които сме дефинирали в замъла, нашия замъл, как ги достъпваме в Code Behind? Като чисто и просто им зададем някакво име. И това име вече е достъпно в Code Behind. До какво ще ни трябва достъп в момента? Ще ни трябва достъп до listbox. Затова на listbox ще му кажа name и ще му задам name contacts listbox. Супер. Влизам сега в нашия Code Behind main window.xaml.cs. Какво правя тук? Това е нашия конструктор. Хубаво е да нямаме никаква логика свързана с формата в него. Затова какво ще направим ние? Връщам се обратно в замъла и на window, забележете, пиша loaded. И на loaded създавам нов event handler с помощта на Visual Studio. Какво прави това нещо? Това нещо loaded казва, това е атрибут към тага window. Loaded казва следното нещо. Когато този прозорец се зареди, извикай ми функцията, която се казва window loaded. Връщам се в Code Behind и виждам, че Visual Studio за мен е генерирал такава функция window loaded. И тук аз мога да напиша какво да се случи, когато формата се зареди. И какво ще искам да се случи? Ще искам да добавя разни елементи в нашия листбокс. Как ще стане това нещо? Първо, нека се увери, че имам достъп до листбокс. Тръгвам да пиша contacts listbox и виждате, услужливо Visual Studio ми подсказва, че съществува такъв контрол в моята страница. Сега, какво ще направя аз? Ще създам в нашия клас едно частно поленце, което ще бъде от тип лист, който лист ще бъде, това е списък. Списък от какво? Списък от стрингове. И нашия списък от стрингове ще се казва contacts.
И ще го инициализирам с някаква начална стойност. New list от string. Тук използвам малко обектно ориентирано програмиране и използвам едни така наречените Object Initializers в C#, които ми позволяват на този лист, на този списък от стрингове, директно да му задам стойности. Няма да върта цикъл и да пълна списъка с някакви стойности. Списъка всъщност е един динамичен масив, общо взето. Така, в Contacts, какво ще имаме? Ще имам Пешо, ще имам Hero, ще имам Гергана и нека да са само тия тримата за момент. Връщам се в замала, зачиствам нашия listbox, за да съм сигурен, че отпред нищо не съм въвел. Ето ще компилирам дори. Изпуснал съм точка и запитая тук, естествено. Ще стартирам, за да видим, че всичко работи. Ето нямаме никакви неща в нашия списък, никакви елементи. И какво ще направя? В нашия Windows Loaded Event Handler, тази функцийка, ще направя следното нещо. Ще взема този лист, който имам тук, и ще кажа на нашия Contacts Listbox, нека твоя item source да бъде този списък, който ние имаме. Какво ще направи това нещо? Когато задам item source, listbox ще вземе тези айтеми от тук и ще ги преобразува в listbox айтъмчета, които ще напълнят listbox. Можем да достъпваме айтемите по този начин. Contacts listbox.items, което е колекция с всичките айтеми, и на тази колекция може да й казваме add. И един по един да добавяме тези айтеми, да имаме пълен контрол. Но аз предпочитам listbox сам да се вземе с тази отговорност. Да видим сега какво ще стане. Ето виждаме, че Пешо, Киро и Гергана вече са в нашия фонбук. Ако тук сега добавя и Митко, какво ще стане? Ми ще имаме и Митко в нашия списък. Сега до тук, добре. Обаче нещо не ме кефат тия стрингове. Много е обикновено. Това нещо до сега можеше 100 пъти да сме го направили с Uniforms, пък аз все пак се опитвам да ви убедя, че WPF е по-добрата технология. Какво ще направим, за да разкрасим малко изгледа на този списък? Ще направим следното нещо. В момента ние имаме списък от обикновени стрингове. В WPF обаче нямаме ограничения. Ние може да използваме каквито искаме контроли, в комбинация с каквито искаме панели, да ги влагаме един в друг, без никакви проблеми. И съвсем спокойно този стринг тук може да бъде заменен от някакъв наш си контрол, който ние сме си дефинирали. И нашия контрол, какво ще представлява? Ми ще представлява снимка с текст и с телефонче. Нали така? Как да го направим това нещо? За тази цел ще използваме нещо наречено User Control. User Control е наш собствен контрол, който ние дефинираме, който е чисто и просто комбинация от вече съществуващи контроли в WPF. Какво правим? Кликаме вдясно на проекта, Add User Control, и User Control ще го кръстим. Как ще го кръстим? Contact User Control. Защото отразява един контакт. Его нашия User Control. Така. И сега по какъв начин ще направим снимчицата с текстчето и с телефонното номерче. Тук имаме един грид. А всъщност ние какво може да използваме? Пак Dock Panel. Много е удобно. Dock Panel.
Така, в който dock panel ще има един image, който ще му зададем някакъв width и height, защото ако слагаме снимки с различен размер, те винаги да излизат с еднакъв размер. Width, примерно, ще му сложим не знам, 75 и height, това сигурно ще е голямо, но ще видим, и height 100, примерно. Така, това нещо, естествено, ще му кажем, че трябва да бъде докнато. Къде? Вляво. И, освен него, разбира се, нашия контрол трябва да бъде висок 100. И логично, щом снимката ще е 75. Щом снимката ще е висока 100, целият ни контрол е висок 100. Така, и освен този имидж, ще имаме два текст бокс. Текст блок. Да речем, че тези текст блокове ще вземат еднакво място. Затова не можем да направим един Uniform Grid, който е друг Layout панел. Uniform Grid, в който можем да кажем, нали, примерно, че ще добавим един текст блок и още един текст блок. И Uniform Grid чуда се точно как да го направим. Row Span. Тук нямаме Row Span. Съжалявам. Grid.rowspan. Това дали работи? Мисля, че не. Не исках все още да ви показвам грида. Но общо тук мога да направим следното нещо. Един стак панел, ние знаем колко ще са високи нашите контроли. Няма никакъв проблем. Един стак панел, който по дефолт е с вертикална ориентация. Той ще блъска айтъмите в себе си един след друг. Ето ги нашите два айтъмчета в момента. Текст блок. Един текст блок ще казва името, примерно Пешо. Другия текст блок ще казва телефонен номер 0888 123 456, примерно. Ето ги къде излезнаха нашите текст блок. Чета. Естествено, на текст блоковете може да им сложим height 50. Що? Защото целият контрол е висок 100. Ето как излезе. Какво друго можем да им кажем? Можем да им кажем Content Vertical Alignment Center. И това нещо вече да не е 50. Няма как да стане стак панела. Стак панела всъщност прави така, че всеки контрол ще взема толкова с място, колкото си взема. Докато ако го направим, например, с grid. Айде да покажа грида. Ако го направим с grid, какво може да направим? Грида първо трябва да кажем какво как точно ще е структурата на грида. Какво ще кажем? Ами ще имаме две колони, които по колко ще са високи. Да съжалявам, два реда ще имаме, които ще са високи 50. Или чисто и просто звездичка. Какво прави звездичката? Една звездичка. Това прави половината и това прави половината. Ако тук каже звездичка, пък тук каже две звездички, първият текст блок ще вземе една единица, една мерна единица, втория текст блок ще вземе две мерни единици. Отношение 1 към 2. Аз тук казвам, че ще се равни и на втория текст блок ще му кажа че ще бъде на втория ред. Започваме да броим винаги от 0, така че втория ред е факто 1. И ето го нашия контрол.
Пешо. Той е само толкова голям, но е центриран по средата заради този vertical alignment. Какво друго можем да му кажем? Ми можем да му кажем font family, примерно Comic Sans, нали, любимия шрифт на всички MS. Ето, променихме му шрифта. Може да му кажем font size, примерно 18. Може да му кажем font, по-друго font weight, примерно, че ще бъде bold. Нали? Неща може да си ги пренесем така на две речета. Супер! Тук супер. Какво може да направим долу с текста? С телефончето. Телефончето можем да го изместим малко надясно. Тук вече си играем много лесно с нашия графичен интерфейс. Margin, как ще го изместим надясно? Ми ще му кажем 0, примерно 20, 0, 0. Трябва да намерим всякъде беше отляво. Така, първото е отляво. Ляво, дясно, ляво горе, дясно долу. Точно така, по часовен код стрелка. Изместиме го малко навътре. И какво друго освен това може да му кажем? Може да му кажем opacity, примерно 0,6. 0,5. И ще бъде по-бледичък телефонния номер. Супер! За снимката какво може да кажем? За снимката може да кажем source. Какъв ще е source на нашата снимка? И ще отворим интернет. Ще напишем profile pictures. Ще харесаме един готин profile picture. Например, това нещо. Преглед на изображението. Ще си го копнем. И какво ще направим? В сорса ще го пласнем така. Вижте, Visual Studio дори ни зареди услужливо изображението. И сега нашия контрол ще бъде ето това нещо. И ние всъщност какво ще можем да направим? Ще можем да направим следното нещо. Връщаме се в нашия код за main прозореца ни. И всъщност тук item source на нашия контакт list box няма да бъде нашите контакти, а ще бъде, да речем, един нов списък. От какво ще бъде списък? От нашия контрол, който създадахме user control. Контакт user control. Контакт user control. Така и естествено ще си създадем няколко контакт user control. Ще го копирам. Така, и сега какво ще се случи? Като рън на приложението, ми ще имам една формичка с няколко такива user control. Супер! Сега, искам отново да направя всичко това нещо динамично. Искам тук да се появяват неща, които аз искам, а не всеки път да излиза пешо. Какво ще направя за тази цел? За тази цел аз на този контакт user control ще искам, като го създавам в конструктор като параметри, да му подавам три неща. Да му подавам име, да му подавам картинка или път към картинка и да му подавам телефонен номер. И трите неща ще бъдат стрингове за по-лесно. Тоест тук ще искам аз да напиша пешо. Ще искам да напиша някаква снимка, нещо си .1.jpg и ще искам да напиша телефонен номер 0898 123 321. Дали така? Или 0554 612, някакъв такъв дълъг номер. Никакъв проблем. Сега, защо Visual Studio реве? Ми казва така и така. Няма конструктор, който да приема три аргумента. Няма. Ще се направим. Връщаме се в нашия контакт user control. Отваряме му code behind, защото и той, като всеки друг контрол, като всяка друга наша страничка, с всичко, което създаваме, има два компонента. Има frontend, има и code behind. Отваряме си code behind на нашия user control. И ето го, така известния конструктор с initialize component. Initialize component ще инициализира формата, той ще инициализира това нещо е тук да се вижда. След като го инициализирало,
Какво може да направим? Може да му кажем, я ти да вземеш едни параметри в твоя конструктор, които са примерно string name, string picture и string phone number. И какво ще правиш? Тия трите неща ще ги сетнеш на съответно трите контролчета, които имаме тук в нашия user control. За тази цел, какво трябва да направим? Трябва да имаме достъп до тези контроли в Code Behind. Как става това? Като им зададем име. Какво ще бъде името на нашия image? Името ще бъде примерно avatar image. Така, името всъщност на името на нашия контакт ще бъде name text block и на другия текст блок ще му сложим име phone number text block. Така. Супер. Сега вече имаме достъп до тези неща в Code Behind. Връщаме се в Code Behind и какво казваме тук? Ще кажем следното нещо. Нека да ги караме поред. Първо името. Name text block .text. Тоест текст property на нашия name text block ще го сетим да е равно на нашето име, което сме подали като параметър. След това на avatar image source трябва да бъде равен на снимка. Само че source взима image source. Иска като тип image source. Ние не можем да подадем string, защото то очаква снимка, не очаква string. Как от този string ние да създадем снимка? Ами този string всъщност е път. Пътя какво е? URI. Това е Unique Resource Identifier. И това ще създадем един URI, на който ще му подадем като параметър този picture. И този URI ще го използваме като параметър, който да подадем на един bitmap image. Това нещо не обръщайте внимание, може да изглежда малко сложно, но всъщност изобщо не е. Всъщност какво направихме? Създадахме си един bitmap image от този път. А пътя от string, за да го превърнем в същински път, използвахме URI обект. И това нещо го подадахме на един bitmap image. И по този начин сетнахме сорса на нашия image. Какво друго искаме да сетнем? Искаме да сетнем phone number. Phone number text block.text е равно phone number. Супер! Я да видим сега какво ще стане, ако тук кажа следното нещо. User control peshu едно GPG 055, не знам си какво, не знам защо. Значи тук въпреки, че ние сетнахме някакви дефолтни снимка, име и телефонен номер, всъщност те ще бъдат заместени веднага след като се създадат. Но просто сме ги сетнали, за да може тук да се визуализира нещо в самия дизайнер на Visual Studio. Не препоръчвам да се използва директно дизайнера, хубаво винаги сами да си пишем замъл кода, защото така имаме най-голям контрол върху това, което се случва. Защото сега ако тръгнем тук да драгваме с дизайнер на Visual Studio, колкото да е интелигентен той, не се получава кода, който ние желаем. Така, сега тук си инициализираме някакви юзърчета. Пешо, Гошо, Мими и Алекс. И ще им подадем на всичките пътя от тази снимка. Да го вземем. Всичките ще са една и съща снимка и с един същи телефонен номер, но поне да видим, че работи.
да видя, ето Пешо, Гошо, Мини, Алекс. Подаваме някакви параметри, то създава обекти и ги пълни тук. Сега, тия неща, естествено, няма да ги блъскаме тук, ами ще ги изнесем горе в нашето поленце Contacts, което беше лист от стрингове. Сега ще бъде лист от user контроли. Съвсем естествено. И какви user контроли ще има тук? Аз вече ще използвам кода, който съм написал, за да не си играе на ново. Edit with Notepad. И ще взема този лист. И ще го заместя тук. Поиграл съм си геройчетата от Family Guy, да им намеря снимки, да им напиша някакви телефонни номера и сега вече на Item Source, ако му кажа изгради ми този листбокс на базата на тия контакти тук, ръвам и какво получавам? Вуала! Получава нещо много познато, много приличащо на това нещо тук. Сега каква е разликата? Разликата е, че тук в оригиналното приложение аз мога да се добавя нов контакт. С помощта на тази формичка. А тук не мога. Тук кликам Add, нищо не става. Защо нищо не става? Защото не съм казал какво да стане, като се кликне Add. Как ще му кажа какво да стане? Ще ида в Main Window. Както тук зададах Event Handler за Event Loaded, сега ще отида на бутона и на този бутон ще му създам Event Handler, което е чисто и просто преведено на нормален език функция. Какво да се случи, когато този бутон бъде кликнат? Първо ще дам име на бутона. Името на този бутон ще бъде Add Button. След това ще създам Click Event, ще използвам Visual Studio отново да ми адне Event Handler, ще ми го кръсти Add Button Click. И всъщност, когато се кликне този бутон, ще ми се изпълня и тази функция тук. Add Button Click. От Code Behind. Какво ще става при кликване на Add Button? Ами да видим. Ще трябва да се извика нова формичка, ново прозорче, в което ние да може да добавяме всъщност нов контакт. Интересното е, че на нас ще ни се налага и да редактираме контакти. Така че няма смисъл да правим отделна форма за добавяне, отделна форма за редактиране, при положение, че всъщност формата за добавяне и формата за редактиране ще бъдат идентични. Просто едната предварително ще бъде запълнена с някакви данни. И как ще създадем нова форма? Не отиваме тук отново в нашия проект. Кликаме Add New Window и този Window как ще го кръстим? Ще го кръстим какъв Window да бъде това нещо? Add Edit Contact Window ще се казва. И го адвам. Ето го нашия нов Window. Значи до момента сме създали два Window и един User Control. Така. Сега. Това Window. За него, всъщност аз няма да си играя да пише кода наново. Хубавото само е, че един път като направите нещо, като си организирате една структура на как ще изглеждат вашите прозорци, и тази структура след това може да я ползвате много пъти. И аз какво ще направя? Ще си отворя файла, където съм си дефинирал Edit Contact Window преди малко. Само че не това, ами това. И ще взема целият този замъл и ще си го плосна тук. Защото сега да не си губим времето да правим това нещо. Какво изпуснах в това прозорче всъщност? Какво имаме тук? Имаме следното нещо, имаме един грид. Казах ви, че грида е най-използвания панел, защото с него може много лесно да подредим как си искаме контролите. Първо, дефинираме редовете, дефинираме колоните. Казваме, че редовете всичките ще са с височина auto, т.е. колкото заема съответния ред, толкова място му се отпуска.
Докато за колоните казваме това. Първата колона ще бъде широка толкова колко трябва. Тоест, тя ще бъде широка толкова, колкото е широк най-широкия неин елемент, в случая phone number. А втората колона ще бъде широка звездичка, т.е. цялото останало пространство. Вижте какво ще стане, ако примерно първия ред му каже тук да не е атом и звездичка. Вижте какво стана. Първия ред взе цялото останало пространство. И виждате какво стана с name. Текст бокса. Затова тук съм казал auto. И на самия window, да видя само какво трябва да променя. На самия window какво съм казал, че title ще му е contact info. Момент само да тук да се вижда по-добре. Тайтълчето отгоре ще бъде контакт info на това прозорче, ще бъде широк 300, resize мода му ще бъде no resize. Какво значи това? Ето виждате между другото Visual Studio в Properties дясно, много така ни помага отново, като ни показва всички properties на прозореца, които ни може да се редактираме от тук, ако искаме, то ще променя кода. Resize mode no resize, какво означава? Това прозорче няма да може да бъде resizevано. Тоест, отгоре ще имаме само хикш за затваряне на прозорчето, нищо повече няма да може да правим с него. И size to content height съм казал, нека прозорчето да е широко 300, а пък колко да е високо, да е високо толкова, колкото че да се поберат всичките елементи в него, които трябва да се поберат. Не повече, не по-малко. Това прави атрибута size to content. И така. Всъщност, какво ще искаме да случва, като кликнем бутона Add в Main Window? Ще искаме един такъв прозорец да ни се отвори. Прозорец се казваше Add Edit. Add Edit Contact Window, който ще го кръстим Window. Той ще е равен на New Add Edit Contact Window. Създаваме си обект. Тук запазваме памет за нашия обект. Тук го създаваме и го присвояваме на променливата. И какво правим с този Window? Отваряме го. Как с Show. Това е разликата между Show и Show Dialog. Show отваря прозореца. Нека да ви покажа. Какво сме объркали? Save button click. Да, всъщност тук в замъла какво имаме? Какво се е случило? Тъй като копирах замъла, на клик ние сме присвоили функцията Save button click на click event. Т.е. като се кликне този бутон, извика функцията Save button click. Ама в Code Behind, понеже не ни го генерира това Visual Studio, в Code Behind всъщност нямаме такава функция. И заради това какво ще направим? Ще го изтрия това нещо, ще кликна Ctrl и Space, за да се отвори IntelliSense и Visual Studio автоматично ще ми създаде такава функция. Както и за Cancel Button Click, отново цъкам Ctrl и Space, New Event Handler. Ето, създаде ми и за Cancel Button на някаква функция, която да се изпълнява. Да, ръвам приложението сега. И какво става, като цъкна Add, отваря ми се това прозорче. И като ми се отвори, аз мога да барам и старото прозорче. Сега имам две прозорчета, които аз мога да работя. Обаче аз искам, като ми се отвори новото прозорче, старото да ми се блокира и да не мога да го пипам. Затова, и виждате нещо друго. Новото прозорче. Затворих главния прозорец, но малкото прозорче остана. И апликацията ще се затвори чак когато затворя и него. Затова ще използвам другия метод, който беше Show Dialog. Той ще направи следното нещо. Новото прозорче ще го отвори като дете на старото. Тоест, аз нямам достъп върху стария прозорец. Ето виждате. Докато не затворя малкия. Как ще стане това нещо? Момент, че затворих май... Не, затворил съм правилното приложение. Това е оригиналното. Така. Добре, Show Dialog.
всичко е точно. Нека да разгледаме малко замала, да видим има ли нещо интересно. Какво имаме тук? Имаме grid, имаме row definitions, column definitions. Това нещо тук са така наречените attached properties. Тоест това нещо тук не е самостоятелен таг, а този таг може да съществува само в контекста на grid. И затова пишем grid.column definitions. Обяснено по най-елементарен начин. Както и тук атрибута row е attached property. И всъщност ние трябва да кажем, че всъщност това property не е към текст блока, а е към самия grid. Към кой grid? Ами към е този. Така. Какво има интересно тук в замала, което до сега не сме срещали? Имаме orientation на stack панела, имаме horizontal alignment, това е за да се приравнат текста, да се подравни текста от дясно. Ето виждате name, picture и phone number са подравнени от дясно. И ето тия неща са нови. Is default. На save бутона is default съм го сетнал на true. Какво прави това нещо? Това нещо казва, ако си в тази форма и някой натисне Enter, приеми, че е кликнал бутона Save. Защото иначе като натиснем Enter, нищо не става. Is default е равно на True, прави следното нещо. Ако в тази формичка е на фокус и някой натисне Enter, приемай, че е кликнал бутона Save. А пък за Cancel бутона, какво съм казал? Is Cancel е равно на True. Това са двете properties. Is default е бутона е property, атрибута, който ние трябва да сетнем за Enter бутона. И isCancel е атрибута, който ние трябва да сетнем за Escape бутона. Тия двете неща във всяка форма е хубаво да се сетват на някои бутони. isCancel означава, че ако цъкнем Escape докато сме в тази форма, ще се активира бутона Cancel и ще се кликне той. Така. Така, сега трябва да измислим какво ще правим, като се кликне бутона Save и съответно като се кликне бутона Cancel. С бутона Cancel е лесно. Какво ще се прави? И тази форма просто ще се затваря. This сочи към настоящия обект, т.е. към нашия addEdit contact window и му извиква метода close. Чиста работа. Нека да го тестваме това нещо, преди да се захванем с бутона Save. Отварям Add, кликам Cancel, затваря се формичката. Нека да пробвам с Escape бутона, кликам Escape и отново се затваря формичката, защото isCancel беше сетнато на True за този бутон. Сега, какво ще правим с Save бутона? Какво трябва да се случи, когато кликнем бутона Save? Да приемем първо случая, когато сме отворили формичката за добавяне на нов контрол, за добавяне на нов контакт. Какво трябва да се случи? Трябва да вземем данните от нашата формичка. Момент, че не сещам само как се активираше тук. Да. Ето по този начин. Да виждаме едновременно и формичката и кода. Така, тук какво искаме да стане при Save? Искаме да вземем информацията от name, да вземем информацията от picture, да вземем информацията от phone number и по някакъв начин да добавим в списъка, който е част от главния прозорец. Как ще стане това нещо? Първо, нека създадем един обект от типа Contact User Control, нашия User Control, който ние създадахме. Значи ние тук създадахме два прозореца и един User Control. User Control може да го използваме да го вграждаме в някакви други панели и така нататък. Contact User Control Contact е равно на New Contact User Control. И сега този Contact User Control какво взимаш като параметри? Взимаш като параметри следните неща. Първо, взимаше име. Името откъде ще го вземем ние? И ще го вземем от name textbox.text.
Това е разликата между TextBox и TextBlock. Това нещо е TextBlock, така наречения label в WinForms, а пък TextBox е там, където може да пишем текст. Обикновено по дефолт е едноредов. Може да го направим от много редове. И всякакви такива неща. Така. Какво друго иска като параметри? Иска picture. String picture. Ще му подем стringa от picture. Как? Picture textbox.text. То ще вземе този string и ще се опита да създаде имидж от него. Ако не успее, ще хвърли грешка. Как ще се оправим с тази грешка, ще ви след малко. Третото нещо е phone number. Phone number ще го взема от нашия phone number textbox.text. Добре, след като го имаме този контакт user control, ние по някакъв начин трябва да го подадем на нашия главен прозорец. Как ще стане това нещо? Най-елегантният начин да го направим в конкретния случай да отидем в main window XAML CS и тук да си добавим един метод, една функция public add. Какво всъщност ще добавяме? Контакт. И в този add контакт като параметър какво ще вземе? Ще вземе един контакт user control. Контакт. И какво ще правим? Вземе го този контакт. И листа контакт, понеже не е обикновен масив, а е списък, има метод add. Метод add взима естествено такъв контакт user control и ще му подем контакт. Нашия контакт. Добре, добавихме го в списъка. Какво трябва да направим след сме го добавили в списъка? Ами наново да накараме нашия list textbox, нашия контакт listbox. Отново да му кажем създай се, т.е. напълни се от контакт. Сега, това нещо ще породи грешка. Не си ме го казали метод, това е void. Това ще породи грешка, защо? Нека да извикаме този метод. Или първо да ви обясня защо ще породи грешка. Така, променяме този списък. И след това сетваме листбокса да се захранва от новия списък. Обаче какво се случва през това време? През това време се налага листбокса да бъде начертан наново, тъй като прозорчето се е преместило, рефрешнало се и така нататък. В момента, в който ние или дръпнем скрола, или направим нещо, с което искаме с което принудим фреймворка да преначертае прозореца наново, той ще се допита отново до своя източник на данни, който е контакт. И ще види, че има добавен нов контакт. И ще гръмне. Защото ще ти каже, моят източник се е променил. Аз до сега работих с един източник, сега работя с друг. Затова какво правим? Първо ще сетнем item source на null. След това ще го променим. И след това отново ще го сетнем на контакт. Това е правилният начин да се направи. За да си спестим тия три реда, може да използваме data binding, в който data binding ние директно обвързваме нашия listbox със стойността на тези контакти. Но тогава става малко по-сложно, понеже data binding не работи с обикновени списъци. Но това не е предмет на настоящия туториал. Така, сега остана да извикаме всъщност нашия метод тук в Contact User Control.
в Add Edit контакт window. При Save Button клик създаваме 100 контакт. И сега, как да вземем как да достъпим нашия главен window? Има един обект app. Той е всъщност клас, който има един статичен метод current. Това взема нашия current application. Current application има main window. И вуала, ние се докопахме до нашия main window. Тъй като нашия main window е от тип main window, ето тук къде сме го дефинирали, клас main window, ние какво трябва да направим? Ние това нещо трябва да го кастнем към main window. Защото то в принцип връща window, а нашия main window наследява window. Затова това нещо тук го кастваме към main window. И на него вече може да викнем метода add contact. И да му подадем нашия контакт. Дали така? Сега тук в C# има една друга конструкция, която може да използваме. Вместо да кастаме по този начин с скобите, защото станаха много скоби, може да кажем следното нещо. app.current.mainWindow as mainWindow. И това нещо прави също. Просто имаме по-малко скоби и изглежда по-четимо. Сега нека да го пробваме. Кликам аз на Add. Пише си някакво име. Hero. Някакъв picture ще му добавя и някакъв phone number. Сега ако не му добавя picture, какво ще стане? Забележете как гръмна Visual Studio. Каза, не мога да създам аз picture от празен стринг. Затова това нещо ще го решим с малко този проблем. За сега ще си вземем нашия picture и просто ще си аднем с този picture на име Kiro. Save. И виждате какво стана. Трябва да затворим това прозорец обаче. Добави се Kiro. Супер. Това е чудесно. Какво да направим обаче, за да затворим прозореца? И ми ще кажем this.close. И автоматично като добавим Kiro и прозорчето да се затвори. Това е супер, което направихме до момента. Направо прекрасно. Сега, нека да ви покажа какво ще да стане, ако тук в нашия main window ние не бяхме нулирали първоначално item source на listbox. Виждате, всеки път, когато се опитвам да скролвам или да местя прозорчето или въобще така от време на време да правя нещо, то listbox трябва да се начертае наново. И за да се изчертае наново, той има нужда от източник, от който да бъде напълнен. И когато източника се промени, това нещо хвърля грешка. Ето вижте. Добавям Kiro. В момента няма грешка. Обаче като тръгнах да рефрешвам прозореца, хвърли грешка. И заради това първо си го сетваме на null, добавяме контакт и тогава отново сетваме item source на контакт. С вече добавения нов контакт. Сега, какво друго нещо трябва да оправим? Трябва да оправим проблема с хвърлянето на грешка, ако подадем неправомерен път за снимка. То път няма значение, може да е някакъв URL от интернет, може да е път от файловата система на компютъра, няма значение. Какво ще направим тук? Ще се опитаме да създадем този контакт. Ще се опитаме да го създадем. Обаче това създаване може да породи грешка. Затова какво ще кажем?
ще го сложим в един try catch блок. С кликане, с цъкане, натискане на клавиша Tab, Visual Studio автоматично ми генерира това нещо. Какво представлява то? Ами в try блока аз мога да сложа това нещо. Нали? И ако тук се породи някаква грешка, вместо да ми гръмне приложението, ще изпълни кода, който е в catch блок. А то е exception, който хващаме. Всъщност може да го използваме да видим какво е било съобщението за грешка и така нататък. И да го покажем като съобщение на потребителя по някаква форма. Ама ние няма да го използваме, просто ще хванем exception. И то няма да хванем какъв да е exception, а ще хванем конкретно invalid URI format exception. Другите exception няма да ги хванем, ако се породят. Само този конкретен exception, ако се породят, т.е. че не е правилен формата на пътя, т.е. този път не е валиден. Ако се случи това нещо, какво ще правим? Ами ще направим следното нещо. Например, ще покажем на нашия потребител един message box. Message box е едно pop-up прозорче. На което pop-up прозорче ще му кажем следното нещо. Изпиши всъщност меседжа, каква е грешката. Exception.message. От този exception, той има някакъв меседж, искаме да го изпишем. Втория параметр, който optional приема message box е какъв да бъде caption, т.е. заглавието на прозорчето, нека да бъде error. Какъв да бъде типа на бутоните, нека да бъде OK. Нека да е прозорче само с OK бутон. Какъв да бъде имиджа да бъде error. Нали, това е какъв тип прозорче, дали да изкара прозорче за грешка, прозорче с въпросителна и така нататък. Какво сме объркали? Да, това нещо също трябва да го преместим горе в try блок. И съответно и затварянето на формата също ще го преместим в try блок. И ако стане нещо, просто хващаме грешката. Сега да пробваме да видим какво ще стане. Add. Въвеждаме някакъв sheet тук. На name добавяме Kiro. Добавяме някакво номерче, save. И грешка invalid URI, the format of the URI could not be determined. Кликам OK, нашето приложение продължава да работи. В случая не продължава да работи, защото хвърлям грешката, я хвърлям наново. В случая вече изтрих трола. Тук въвеждам някакви щуроти. Кликам Save, Invalid URI формат, OK, но нищо не се случва. Аз мога да продължа да си редактирам тук нашите неща. Така, супер. Това работи чудесно. Какво остана да направим? Остана да направим следното нещо. Какво правим, ако искаме да редактираме да вече съществуващ контрол? Какво ще направим тогава? Първо, отиваме в нашия main window. И тук в Edit бутона, на Edit бутона ще му дадем едно име. Name равна Edit button. Да може да го достъпваме отзад. И в клик ивента закачаме един event handler Edit button click. Автоматично тук се генерира такъв метод. Edit button click. В който трябва да кажа какво ще се случва, като го кликна. И ще се случи нещо аналогично на това, което се случваше при Add button click. Само че този път ние ще трябва да напълним този window с някакви данни. Как ще стане това нещо? Предлагам най-лесно да го подадем в конструктора. За тази цел какво трябва да му подам? Трябва да му подам направо един контакт user control. Нали така? Сега този контакт, сега ще ви кажа откъде ще го вземем и как ще го вземем. Но нека да си оправим първо add edit control window. Значи в момента ние може да го инициализираме само с дефолтния конструктор, който не взима никакви параметри.
И за това какво ще направим? Ще го копираме този конструктор още един път и ще създадем и един конструктор, който може да взима параметър Contact User Control. Тоест ще може да го в случая на add ще викаме този конструктор, в случая на edit ще се извиква този конструктор. За тези, които не са учили ООП, общо взето конструктор е метода, който се извиква при инстанциране на обект от този клас. Тоест тук, като кажа new add edit contact window, създай ми нов такъв обект, мога да му подам някакъв параметър, който всъщност ще предизвиква на този конструктор, ще се подаде тук този параметър и мога да правим нещо с него. Какво ще правим? Задължително след Initialize Component, защото първо трябва да се инициализира формата. Ако се опитаме да направим преди това, ние още нямаме форма. Няма какво да направим общо взето. Затова този контакт, какво ще го направим? Нека да си помогна малко с вече готовия код. И ще направим следното нещо. Какво правя тук? Общо взето, най-отгоре съм си дефинирал в класа едно private поленце от тип Contact User Control, което се казва Contact to Edit, което по дефолт ще е null. И ако едитвам контакт, то контакт to edit ще го асайнвам, ще му асайнвам тази стойност, която е подадена на конструктора. И след това какво правя? Пълна текста на текстовото поле с текста от този контрол, пълна phone number text бокса с текста от контрола и това е най-интересното. Какво правя с picture? На тази формичка, която имам тук за едитване, на picture text box.text ще му присвоя какво? Ще му присвоя от контакт info контрола, от аватари, имиджа на този контакт info контрол, от неговия source, всъщност ще му викна метода toString, за да ми го направя в string source, защото той по принцип е URI, някакъв Unique Resource Identifier, и ще го присвоя на този текст. Общо ето по този начин видяхте одеви как от стринга правихме картинка, тук общо ето от картинката правим стринг. Това е важното да се знае. И по този начин, като стартираме, какво ще стане? Къде са грешките? Object reference not set to an instance of an object. Да, тук трябва да знам къде да вземем този контакт. Така, това нещо е в нашия главен прозорец. При кликане на бутона Edit, какво да се случва? Хубаво ще си викнем ние add edit contact window, но какво ще му подадем като параметър? Трябва да му подадем като параметър елементът, който в момента е селектиран от листбокса. Как ще го вземем? Ще го вземем последния начин. var в C# се използва за съкръщение. Компилатора при компилиране го замества с такъв тип, който седи от дясната страна. Т.е. тук от дясната страна, ако е string, това var сериозно съм написал string. Ако от дясната страна е т.е. това не е JavaScript-ското var, а просто е съкръщение на това, което ще седи от дясно. А от дясно какво ще седи? Ще седи Contact User Control, който откъде ще вземем? Ще вземем от листбокса, контакт с листбокса, който има Selected Item. Само че този Selected Item е от тип Object и ние ще го каснем към какво? Ще го каснем към
контакт user control. И така нашия контакт. Тук се едно вместо var сме написали контакт user control, но така е доста по-четимо и този контакт след това го подаваме като параметър на add-edit contact window, който го взима този user control и какво прави? Асайнва го на contact to edit поленцето и пълни трите текст бокса в прозореца с информацията от този user control. Да видим. Избираме Brian Griffin или Stewie Griffin. Едитваме и виждате формата ни дойде с попълнени поленца. Казваме Save. Я да видим всъщност, ако променим тук нещо, дали ще може да сейфваме. Не работи. Защо? Всъщност се добави с Stewie Griffin 1. Пък не искаме да редактираме стария Stewie Griffin. Нали така? Ами да видим какво се случва, когато се кликне бутона Save. В случая ние обхващаме случая, ако добавяме нов контрол. А как ще разберем дали добавяме контрол или не добавяме? Ами ако този контакт edit е null, значи сме влезнали в тази форма, сме създали с дефолтния конструктор, а това нещо се е случило при кликане на бутона Add. Затова тук ще направя една проверка дали това нещо е null. И ако е null, какво означава това? Ако е null, означава, че адваме. И щом адваме, изпълняваме тази логика. Ако обаче едитваме, какво правим? Ако едитваме, правим следното нещо. То контакт to edit всъщност сочи към нашия оригинален контакт. Ние нали го подадахме оригиналния контакт, го подадахме тук в конструктора. След това си го асайнахме тук на контакт to edit и имаме достъп до него. Това всъщност не е копие на нашия оригинален контакт, въпреки че го подадахме като параметър, защото това е малко вече сложно, но това нещо тук е в действителност реалният контрол, който се намира в листбокса на нашия първоначален прозорец. Така че ние чисто и просто можем да го вземем и да му сетнем пропърците. Как ще стане това нещо? Нека да видя как съм го направил. Направил съм го по този начин. На аватар имиджа, на source му сетвам bitmap имиджа. На контакт to edit на name text блок текста му сетвам съответно текстбокса от настоящата форма. На phone number text блока му сетвам текста от настоящата текстбокс в настоящия прозорец. Но общо взето каква е хитринката тук? Защо bitmap image го сетвам на първо място? Това е много интересно. Защото това нещо може да гръмне. Както казахме, затова е в try-catch блок. Защото може адреса да не е валиден и да не може да се създаде имидж базиран на този адрес. И за тази цел го слагам на първо място, защото ако гръмне, нищо друго няма да се е променило. Тия двете няма начин да гръмнат. Може да гръмне само това. Затова го измествам на първо място. Защото ако първо бяхме сложили така името, променяме името, това нещо гърми, името остава променено, а ние всъщност не сме променили останалите неща и получаваме едно неконсистентно положение на нашия контрол. Затова първо правим това нещо, дето има шанс да гръмне, за да може ако гръмне да не сме обвацали нищо друго.
И да пробваме сега какво ще стане. Вземем Луис Грифин, едитваме я, променяме я на само Луис, сейфваме и виждаме как се промени Луис. И в момента имаме функционалността на нашето оригинално приложение, което аз мога да затворя, защото вече ние дублирахме функционалността. Какво нямаше в оригиналното приложение? Нямаше възможност да се делитва. Колебая се да ви покажа как да се направи това нещо. Делитването как ще става? Или с бутон, или при клик на бутона Delete. Айде да добавим един бутон. Как ще стане добавянето на бутона? Това нещо ще стане много бързо. Затова искам да ви покажа защо WPF е толкова съвършена технология. Отивам в Main Window и добавям чисто и просто един бутон, който ще се казва Delete Button, който ще има min width 70, като останалите ще има margin 5. Ще има клик. И общо ще пише delete. Така, отивам тук. Ето ми е функцията, която ми генерира. Какво ще случва при delete? Ще си вземем отново този item, който е селектиран в момента. И какво ще правя с него? В контакт аз всъщност пазя списък с всички айтеми. В него аз ще искам да намеря айтема, който е всъщност този айтем, контакт, който е currently селектирания айтем. Как става това нещо? Контакт с точка, искам да видя какви методи има този списък. Има ли някакъв метод find? Има. Find. Какво аз мога да разпозная елемента? Мога да го разпозная по три неща, но да речем, че аз искам да го разпозная само по име. Чуда си как да го направя в момента, защото не искам да показвам и ламда функции. Това вече е малко по C# за напреднали, но общо взето select item, за да го махна от нашия source, няма как да мине без това нещо. Ще използвам метода find, който като аргумент приема една анонимна функция. Анонимната функция чисто и просто описва по какъв показател да ми намери айтем. И ще му кажа, искам да ми намери този айтем, на който phone number, на който името nameTextBlock.txt му е същото като на контакта, който е в момента селектиран. Освен това, ще искам на avatarImage.source точкато string да е същия като на контакт. И последното phone number text block текста да е същия като на contact.avatarImage.source phone number text block text. Искам да сравня трите неща. Тук изпусна съм точка текст. Общо ето искам да сравня и трите неща, и трите компонента. И по този начин ще намеря аз в
моят оригинален списък, айтема, който е селектиран. Това вече е малко занапреднали, но общо взето искам да ви покажа как може да се направи delete. Това със сигурност не е най-добрият начин, но е най-бързия, по който може да се направи. Намираме си този item и всъщност какво го правим? Ами, изтриваме го. Contacts.remove и го караме да изтрие намерения item. Да видим, след като го ремувне обаче, да, тук ще трябва да направим същия трик тук. Същия трик тук ще трябва да направим. Ще трябва първо да го сетнем на null. Кое трябва да сетнем на null? Трябва да сетнем на null contacts listbox.itemSource. Да го сетнем на null, защото ще променяме source. Така, тук в тези 4 реда променяме source. И след това какво правим? Ами отново казваме, че item source ще е вече обновения текст, обновения ни списък. Да видим какво ще стане. Това нещо, що е само толкова малко. Max width. Искам да напишем limit. Така, ето го бутона вече е с своята ширина. Искам да изтрия Mac Griffin, понеже ще мразят Mac Griffin. Кликам Delete. Вау, изтри се. Супер. Значи работи. Какво става в момента обаче? В момента няма селектиран item. Ако кликна Delete или Edit, гръмва. Защо? Защото не правим проверка дали има селектиран item. Как стане това? If contacts listbox.select item е различно от null и преместваме целият този код нагоре. Това нещо става в новото Visual Studio много удобно с Alt и стрелките. И също тази проверка ние трябва да я направим при Edit. И сега дори да кликнем нещо, нищо не се случва. Може да изкараме примерно един message box, ако кликнем и не е селектиран item, да пише не е селектиран item. Ами, това е. Надявам се да е било полезно за всички, които са гледали през този час и половина, дори може би вече 2 станаха този туториал. Смятам, че няма по-бърз начин да се билдне такова едно приложение, с която да било друга технология. Тук просто става в WPF толкова гъвкаво и реално погледнато това приложение много лесно може да се адаптира, много лесно може да се променя, много лесно може да заменим начина, по който са структурирани, например, контролите тук в нашия listbox. Например, може да променим да няма само телефона, ами отдолу да се изписва и адрес, примерно. И това нещо ще стане с минимални промени. Така че това е от мен. Надявам се туториал да е бил полезен за много от вас. Пак повтарям, този туториал е предназначен за начинаещи, но все пак за хора, които имат някаква бегла представа от C#, имат представа от WPF, поне относно това, що е то контейнер и що е то контрол. И общо взето, целта на този туториал беше да ви покажа как на практика може да билднем нещо работещо и нещо, което върши работа. Доколко върши работа е малко спорно, тъй като ние не записваме никъде информацията, с която нашата апликация работи. Тоест, добре тези неща, първо да ги записваме в някакъв файл или база данни, за да може следващия път, като отворим апликацията, промените, които сме направили, да бъдат отразени. Защото в момента, каквото добавяме, трием и променяме,
то си остава само за времето, в което тази апликация работи. В момента, в който затворим и стартираме отново, всичката тази информация ще бъде загубена. Но това нещо може да разгледам в някой бъдещ туториал. Така че благодаря много за отделеното внимание и очаквате нови туториали.